Добре, здравейте, добре дошли в тая ранна сутрин. Тъмън се, слънцето се е вдигнало за арт света, всички са се събудили. Ще кажем няколко думи за това как премина София Арт Файер миналата година, основата, която положихме и най-важното свързано с предстоящото издание. Всичко се лайвстримва в момента, ще има и запис, така че да, общо взето това е ситуацията. Съвсем набързо. Радваме се, разбира се, че си говорим вече от позицията на случило се издание, защото беше много важно всички да повярват, че подобен формат в България въобще може да съществува и че първото издание може да положи една основа, която е добра, бидейки супер реалистични. За нашия контекст се получи успешно събитие, което имаше доста добра посещаемост. След малко ще поговорим и за продажбите. И като цяло се видя, че този сегмент има висок пазарен потенциал и е въпрос на профил събитие и на начин на провеждане, да може този потенциал да се разгръща и да се развива. Ако трябва в статистика да отчетем някои от важните факти, имаше над 4000 посетителя, което включва VIP откриването, включва всички организирани групи с ученици и студенти. Всички под 18 години влизаха безвъзмездно на събитието. Бюджетът е 650 000 лева за първа година. 28 галерии и колективи с представители от общо 12 страни. Най-скъпото произведение за София Арт Файер беше това на Анселм Кифер, което се представи от австрийска галерия от Инсбрук, Арт Депо на стойност 220 000 евро. Тя не се продаде. Най-скъпо продадената беше някъде около 25 000 евро. Ако бъркам, Суни, поправиме. И важното е, че 90% от участниците, даже над 90% реализираха продажби. Това е добър процент глобално, защото дори на големите фери има много участници, които не реализират продажби. Сега не сме се задълбочавали в глобалните статистики, но като цяло е резултат над средния въобще за този тип събития в генерален план. Говорейки за самите продажби, те бяха разпределени горе-долу по този начин. Тази информация е взета от анкетите на участниците. Попитахме колко произведения продадохте, без да навлизаме в ценовия диапазон за първо издание. 53% между 1 и 5 произведения, 30% между 6 и 10, 10% между 11 и 20. Всъщност от 28 участника, 2 павилиона нямаха продадени произведения. Това, което забелязахме и което стана ясно, е, че подхода към подготовката на павилиона е много важен за да се достигне до темата продажби. Тоест, павилионите, които бяха добре организирани от кураторска гледна точка, имаха по-голям успех. Това не беше единствения критерий за техния успех, но оказа влияние. Имаше основно два подхода. Представяме си, че павилион е изложба и се опитваме да я курираме смислено и някак концептуално изчистено. Другия подход беше, опитваме се да вкараме максимален брой произведения в нашия павилион и максимално разнообразие, което е по-скоро посоката леко магазинен експириенс. Не го казвам нито с обида, нито с подценяване на усилието, но първия подход, където някой път има по-малко произведения, но те са смислово и визуално супер изчистени като концепция, беше по-успешния от гледна точка на продажби накрая. Другото, което оказа много голямо въздействие, беше опита на присъстващия на павилиона в това да продава изкуство по принцип. Знаете, имаше галерии и колективи. Колективите от художници, някои от тях имаха затруднения да продават директно своите произведения, защото много често на художника за него не е присъщо да се самопромотира или да се опитва сам да се продава. Опитните хора в този сегмент имаха по-голям успех, категорично. Затова препоръката ни към колективите тази година е да се обединят, ако могат, или най-малкото да се консултират или с куратор, или с арт-дилър, някой, който да им помогне в посока продажби, за да няма такова празно пространство, нали, на неопитност, да кажем, между по-опитните галерии и между колективите като втори сегмент. Друго важно, въобще не бяха символични цените, на които се продаваше на София Арт Файер. Това беше приятна изненада и за нас самите.
Ако най-евтините произведения бяха, да кажем, около 500 евро, най-скъпото видяхме колко е, то средно много от продажбите се реализираха на цени от между 2 и 8 хиляди евро, да кажем. Което на практика потвърди проучването, което бяхме направили предходната година, за да подготвим нали, нагласите и въобще как да структурираме програмата и как да комуникираме самото събитие, както с публиката, така и с участниците. Това дава един важен сигнал, че въпреки че не се говори в България за пазар на изкуството, то съществува и има на къде да бъде развиван. И всъщност това ни е основната цел, която искаме да, освен че нали, видимост за български артисти, но и развитието на този пазар, което включва само по себе си маркетиране, юридически грамотни хора, нали, хората, които работят в галерии и представят художници или са просто изкуствоведи, които по някакъв начин работят в тая сфера, да могат да имат счетоводна грамотност, юридическа грамотност, освен нали, маркетирането, защото това е целият микс за развитието на средата. Да, точно така е. И дори въпроса има или няма пазар, в един момент се оказва не съвсем правилен, ние винаги него сме задавали. Въпросът пазара е нещо динамично, въпросът е как го активираме. Има достатъчно хора със средства, по какъв начин техният интерес е фокусиран върху това изкуство и как те са изкушени да го пожелаят. Било то в собствения си дом за удоволствие, било то като инвестиция. Така че това са добри признаци. Бих казал даже доста добри и доста обнадеждаващи. Един елемент на София Арт Фейр, който беше много впечатляващ и за самите гост-лектори, особено тези от чужбина, беше паралелната програма. Тази година те ще се наричат SAF Talks. Обикновено паралелните програми по феерите са слабо посетени, те са много специализирани, с много тесен профил. Тук интересът беше огромен. Ние бяхме разположили 100 стола, много често имаше и правостоящи. Просто жаждата за качествено съдържание, идващо от смислени хора в България, е все още голяма. Съвсем откровено ви казвам, самите участници бяха възхитени от интереса, от присъствието, от реакциите на публиката. Те не очакваха нещо подобно. Когато свърши феера, няколко човека, но един от тях, Лиса Анастос, която към днешна дата е и адвайзер на София Арт Фейр, сподели нещо страхотно. Тя е колекционер и филантроп, базирана в Щатите. Каза, има нещо много специално в София Арт Фейр и това е енергията. Енергията на присъстващите, на посетителите. Това нещо не се купува с пари. Нали? Отиваш в Дубай, всичко е супер скъпо. Пари има много инвестирани в проекта, но този хайп, нали, това настроение е причина от други обстоятелства. Че се случва за пръв път в България, че изглежда има нужда наистина от такъв проект и така нататък. Това настроение и интерес се прояви много силно и в кураторските турове, които бяха страшно силно посетени, повече отколкото очаквахме, и тази година те ще бъдат надградени като хора, като екип, който ги изпълнява, и чисто организационно, това са вече детайли, те ще попаднат и в билетите от самото начало на продажба. Чакай да кажа да споделя. Значи ние имахме Мартин Косташки и Косара Константинова. Това бяха изкуствоведите, които водеха кураторските турове. Имаше слотове 6 броя на ден, през час и половина и двамата, и бяхме заложили по 10 човека на изкуствовед. И в повечето случаи трябваше да намираме още микрофони, т.е. слушалки, за да се включат още по 5 до 10. Дори имаше и посетители, които без слушалки искаха да слушат кураторските турове, което отново потвърди нашето изследване, защото ние искахме да видим каква би била нагласата на посетителите, за да можем да им предоставим максимален експириенс по време на София Арт Фейр. И двете основни неща бяха точно кураторските турове
и срещи с художници, че хората проявяват най-голям интерес в тази част на програмата. Изненадата тук беше, че SAF Talks беше толкова силно посетена, защото там пък в проучването не беше, от процентна гледна точка, не беше чак толкова интересно на респондентите на изследването. Но за тази година ще заложим да бъдат 3 кураторите, които да правят кураторски турове, и в общи линии всичко, което като програма заложихме миналата година и успяхме да реализираме, тази година трябва да го удвоим и да го надградим сериозно, за да може да стане още по-видимо събитието. Това включва наистина всичко. Броя посетители, естествено очакването е да са повече, защото комуникацията ще стартира много по-рано. Отново ще има проект, свързан с изкуство във виртуална реалност, в колаборация с VR лабораторията на София Тех Парк. Нещо ново, което планираме да направим, е зоната за деца, която е характерна за някои от артферите и е удобна за посетителите. Нещо много важно, което се опитаме да направим след малко, ще ви споделя. Много различна ще бъде концепцията за VIP зоната. Тя трябва да бъде подобрена. Различна ще бъде организацията за вход в събитието, защото там имаше пропуски значителни. Въобще във всяко едно отношение ще има надграждане. Също така храната, разбира се, опътванията за това как се стига до паркинга. Ни звучат като много тривиални неща, обаче те са много на брой и ако няколко от тях не работят наистина добре, човек придобива определено впечатление за събитието. Така че всяко от тях трябва да работи добре. Ако има изключения, нека е едно, но нека не са повече. Това ще бъде стремежа тази година. Отново за второто издание ще работим с Art Fair Service. Категорично. Те хора са адски коректни, професионалната етика е фантастична. Суни по-добре знае, защото тя водеше документалната комуникация с тях и комуникацията по принцип, но година по-рано те казаха на този ден, в този час, ние ще бъдем в София с съответния камион и всички панели. Те бяха точно тогава там и си свършиха работата безупречно. Да, сервисът е много скъп, обаче категорично си заслужава. И дори да е българска компания, няма да е по-евтино. Държа да го кажа, защото всички хора си мислят, че защото не е българска компания, сервисът е скъп. Не, той е такъв какъвто е. Ние не сме отвъд Европа, ние сме в Европа, т.е. не може всичко да е в евро и тук да е просто някакси да очакваме, че ще е много по-евтино. То дори базата за сравнение е трудно, защото тук никой не е готов да обезпечи такова събитие на такова ниво. Аз бих искала да добавя нещо за Art Fair Service и то е следното. Те са латвийска компания, която базирани са в Рига и те самите пък нямат феер в Рига. Това е като бущаря и неговите деца. Дори с Мадъра това си се смяхме по този повод на самото откриване. Но исках да кажа следното е. Тези партньорства са много важни да бъдат случвани в контекста на това, което искаме да постигнем, а именно да можем да обменяме информация с наши колеги, конкуренти, за да може да се развиваме. Иначе се капсулираме в нашата среда и си мислим, че сме напълно достатъчни, няма какво друго да научим и няма какво да обменим като информация. Това е на същия принцип с всички тези партньорства и с Френски институт, и с сега водим комуникация с още няколко института, с които искаме точно това да развием, да станем малко по-видими на европейската сцена и нашите артисти да се заявят малко по-адекватно. Нали? Това е. В общи линии изграждането на общността е основното нещо, което трябва да се случи, защото има много дупки по пътя, които могат да бъдат запълнени, а всеки има предизвикателство от гледна точка как да си развие бизнеса, как по-добре как да бъде по-видим, как галерията да бъде по-посетена. И то на годишна база, не просто само за едно конкретно събитие. Така че тази общност, ако започне по-структурирано да се изгражда, това неименуемо ще облагороди средата. Така е, да. И Art Fair Service наистина са една страхотна инфраструктура за контакти и комуникация в европейския и в глобален план.
Журито остава същото тази година. То е познато, няма да го комуникираме. Това, което се надяваме да успеем да направим, пуснали сме проект, който все още не е одобрен, но стискаме палци. Даваме си сметка, че публиката е много чувствителна и тя винаги очаква да види нещо ново. Съответно, ние трябва да сме наистина по-смели и дръзки по отношение на цялостната хореография, цялостното преживяване за зрителя. И проектът, по който сме кандидатствали, предвижда пред сградата на Джон Атанасов да се изградат две големи видеостени за видеоарт. Като казвам големи, едната е 6 метра дълга на 2,40 висока, другата е 3 метра широка на 5 метра висока, с произведения на европейски автори, както и да се докарат няколко големи скулптури за външно позициониране, отново на европейски автори. Такива бяха условията на програмата. Това е причината да е толкова специфично, не защото настоявахме да са чуждестранни художниците. Така че да, стискаме палци. Пак казвам, важно е да се използват всички стратегии за комуникация и всички съвременни очаквания на зрителя за атрактивност на преживяването, за да може, когато те отидат на второ издание, да си кажат, аха, това издание е различно, поради много причини, да го усетят на момента, още преди да са стъпили в сградата. Тази по-широка колективна психология наистина е решаваща. Чисто като програма, един от аспектите, които трябва да подобрим и работим за това още от сега, е формиране на по-добре структурирана VIP програма. VIP гостите заслужават повече внимание, заслужават неформални срещи помежду им и заслужават да имат възможността да посетят, ако имат желание, разбира се, да направят студио-визити на художници, които не на всяка цена участват на София Арт Фейер, да бъдат по-пълноценно интегрирани в българската среда, свързана с съвременно изкуство. Това отново е широка практика, тя изисква ресурс, финансов и човешки ресурс, така че се надяваме тази година да имаме някакси по-висока успеваемост в акумулирането на този потенциал, защото дори и на първо издание дойдоха много смислени хора. Не успяхме някакси да седнем на маса, както се казва, да се видим всички заедно и да се опознаем по-добре. Последното, което се сещам в момента и е важно, разположението на самите павилиони ще бъде напълно различно, няма да е като миналата година. То дава повече въздух за всички участници. Имам го тук. Ще изглежда по този начин в основното пространство, което, да, като пространствено оформление, като усещане за индивидуално присъствие на павилиона е доста по-равноправно и с по-малки потенциални такива неочаквани казуси. Чисто пространствено. Точка на техническата част, стените са с височина 2,65 метра и подредбата на панелите ни дава възможността да имаме 3 вида павилиони. Миналата година заложихме съвсем предпазливо, тъй като не знаехме какви биха били нагласите на потенциалните участници от гледна точка на големина на павилионите и заложихме и по-малки от 5 и 10 квадратни метра. Като това до голяма степен дава една такава по-различна ценова политика, но от гледна точка на представяне и позициониране не бих казала, че е много смислено, защото съгласете се, в едни 5 квадратни метра е трудно да представиш 3 автора. Ние трябва да мислим и как изглежда всичко това и трябва наистина да е балансирано и да е красиво и естетически издържано. И другото нещо, което от миналата година като позициониране имаше, което не го казвам като минус, защото за първо издание създаде един много такъв интимен момент между участниците, един коридорен принцип, едната галерия от тази страна, отсреща е другата галерия и те по цял ден комуникират. Имаме
Борис и Нора от Little Bird могат да разкажат като експириенс, нали, като участници какво са преживяли, но това беше като обратна връзка от участници, които и на мен ми споделиха, че тази интимност помежду им е помогнала просто да комуникират по-приятно в тези 4 дни, при все, че въпреки, че се познават, не биха толкова интензивно не биха комуникирали. Но ние пък като организатори трябва да съобразим и посетителите и как на тях да им бъде също удобно. И този коридорен принцип в един момент, особено на откриването, и в следващите дни беше малко трудно да се преминава. И в общи линии гледахме как да преминем без да блъснем нещо, защото беше толкова пълно. И сега това, което искаме да избегнем, е всъщност да има този въздух, участниците да бъдат в същата бройка. Това разигравахме и това ще бъде една такава възможност. То пак ще бъде, защото тя големината на залата не се променя, нали? Но ако това правим за това издание, за второто издание, нашата мисъл за третото издание е да имаме още една залата в Soft нали, да може да се направи и тя като още една зала под някаква друга форма или някакъв специфичен open call, който да направим. Това е за третата година. Да изкараме тази. Да. Тук е готино, защото дори чисто кураторски, когато дойде време да се организират и позиционират самите участници, има много повече възможност за взаимодействие между изкуството. Да, има много плюсове. Мисля, че е ясно каква е нагласата. Тази година трябва събитието да се случи по по-добър начин във всяко едно отношение. Сайта ще бъде апгрейднат. Open Call е супер някакси ясен и изчистен, няма дори такса за участие. На този етап тази година не планираме да има Open Call за млади съвременни художници, които да участват безвъзмездно, така както миналата, заради този проект, за който ви казах с видеостените и прочее, защото ако той се реализира, всъщност няма да има никъде пространство, където да се случи това и ще стане свръхпренаситено. И трябва първо да изчакаме. Ако не го одобрят, тогава може би ще мислим в тая посока. Продължава фокуса на проекта в средносрочен план да бъде София Арт Фер да се превърне в бранд, който е разпознат като high-profile събитие за региона на този етап. Естествено, трябва да сме супер реалистични. Региона означава Северна Гърция, Румъния, Сърбия, Албания в някакъв смисъл и прочее, защото все още няма такъв профил събитие за тая част географска. И това е страхотно преди няколко дни. Страхотно е като мисия, страхотно е като цел, защото преди седмица, може би 10 дни в Унгарския културен институт имаше един разговор с създателя на To Be Gallery от Унгария, който аз модерирах. Борис също беше там и той потвърди нещо, което е важно и за нас като нагласа. Когато човек кандидатства с галерията си за участие на по-голям артфер в Западна Европа или другаде по света, много е важно какво е твоето портфолио. И всъщност регионални артфери, които обаче са на добро ниво и са разпознати като такива, могат да са страхотен трамплин. Има огромна разлика между това да кандидатстваш, измислям си, за артфер в Париж, без никакъв предишен опит, или с 2 участия на фер като София Арт Фер, който, пак казвам, вече е дал правилната заявка и там ти си демонстрирал необходимия професионализъм по отношение на начина, по който си избрал авторите, организирал си павилиона, курирал си го и си провел цялостното си участие. И всъщност София Арт Фер така ще започне да се превръща в трамплин, който дава допълнителни възможности и добавена стойност на местните участници, за да могат те да продължат с участието си на още по-големи форуми в Европа и по света. И това е напълно логичен процес. Същото се случва в Будапеща и на други места. Да, на повечето такива големи форуми галерии, които въобще не са участвали никъде, нямат много голям шанс за участие, за одобрение. Най-малко трябва да покажеш някакво портфолио, което да
че имаш такава нагласа, имаш такава мисия, защото цялата организационна дейност е много интересна, между другото. Убедена съм, че всяка галерия почти цяла година се подготвя за едно такова нещо, защото е експириенс 4 дни, доста интензивен, с много многобройни срещи. Но да добавим следните от миналата година, примерно, art.art има една платформа, международните журналисти, които гостуваха тук, да не ги пропускаме и тях, защото те всъщност направиха едно ревю на най-добрите участници, които е абсолютно обективно тяхна преценка, и споделиха как изглеждат тези павилиони. Това, разбира се, едната платформа беше с повече от 120 хиляди последователи в Инстаграм, другата също беше с една такава много интересна цифра. Въпросът е, че имаме вече видимост на международно ниво. Отделно от това, още един френски журналист гостува и направиха специална статия, написаха за първото изложение за съвременно изкуство в България и там също бяха подчертани конкретно галерии, т.е. вече участниците започват да трупат този бекграунд, на български казано, който на тях да им върши работа в тяхното развитие и пътя напред. От друга страна пък гостите, които дойдоха посредством Френски институт, това са хора, специалисти, с които всеки един посетител можеше да научи нещо от тях, от тяхната практика, което тези хора не ги срещаш просто е така. Това са Лор Мартин Поле, Хухан Ру. Третата дама, за съжаление, си изпусна самолета, но мисълта ми е, че цялата тази енергия и целият този опит, който може да бъде обменен на място, е съвършено много важен, наистина много важен. И това трябва да бъде нагласата на всеки един, който би искал да вземе участие или да развива творчеството си или галерията си и така нататък. Трябва да се използва възможността максимално, наистина. Просто предварително да се направи план. Не е изключено просто някой да иска да участва с цел реализиране на продажби. Просто наистина трябва да е ясен в главата си, да знае каква е целта, която иска да постигне, за да може и ние от наша страна да му помогнем по пътя. Да. И така. Да. И основно нещо да добавя. Мария Василева в последното ѝ интервю в Capital Light, тя също казва, че много срамно е тук да се говори за пазар на изкуството и че той трябва да се реализира. Наистина много се надявам, че в следващите няколко години този мит ще бъде преодолян, защото всяка галерия, всеки художник създават своите кариери и се развиват не просто за да дават безплатно нещо, и няма нищо лошо да има пазар и да има печалба и тази професия да е добре заплатена. Тя е с много висока добавена стойност, така че наистина много се надявам в следващите години тези митове да изчезнат, защото това са хора, които полагат много труд, много години се образоват и инвестират. Така че е редно наистина да се възприема съвсем нормално, че те също трябва да бъдат добре заплатени. Това с допълнение да кажа. Стига да няма икономически глобално нещо, което тотално да счупи икономиката, всъщност потенциал е с регулярни издания, няколко вероятно, да се стигне до етап, в който съвременното изкуство става някакси желано, модерно, готино поне малко да го разбираш, да го притежаваш, да се превърне в мода, ако щете, сред хората с достатъчно възможности, дори с потенциал да бъдат колекционери в една или в друга степен. И това някакси има потенциал да се случи в среда, в която за пръв път съвременното изкуство в по-широк обществен мащаб се поставя на фокус и то през проект, който носи от една страна
удоволствието от това да преживееш нещо, което е добре организирано и отговаря на глобалните практики, от друга страна е наситено с достатъчно интензивен образователен елемент, за да може не просто да отидеш и да гледаш, а наистина, ако пожелаеш да научиш, да се допиташ, да създадеш контакти дългосрочно и по този начин да захраниш цялата тази екосистема с нов интерес на правилния таргет хора. Получихме няколко имейли с конкретни въпроси. Ако и всеки, който ни гледа, може да наистина да отправи тези въпроси, в следващите дни ще отговорим на всеки един от вас. Най-често са въпроси свързани с това дали самостоятелно един артист може да участва, което към този етап не сме го предвидили, тъй като в контекста на идеята, че искаме да раздвижим и да разработим тази среда на наша територия, бихме искали да провокираме дори ако артисти индивидуално биха искали да участват, то да се кооперират с свои колеги. И то точно защото толкова силно е дефрагментирана средата, бихме искали малко леко да се обединяват хората под мотото на някаква съвместна цел. И от тази гледна точка не предвиждаме в следващите издания да има самостоятелна изява на индивидуални артисти. Без значение, нали, националност и възрастова група. Да. Същевременно понятието за колектив остава широко за интерпретация. Това могат да са група художници, може да е комбинация между художници и арт-дилър, художници и куратор. Тоест, това обединяване, за което говориш, Суни, не е нужно да е само между самите автори, а може да е и с други представители на тая екосистема. Да. Имате ли въпроси? Бихте ли, Нора, Борис, дали бихте споделили нещо като участници? Да? Благодаря, Суни. Здравейте и още веднъж благодарим на София Арт Фер за това, че създадохте едно невероятно събитие, на което ние успяхме да участваме като галерия, успяхме да направим много контакти, имаше видимост за нас, успяхме да поканим наши колекционери, наши партньори, но същевременно хиляди хора минаха през нашия павилион, както и вие го отбелязахте, и се вълнуваме за следващото издание и ние сме на ваша страна, ваши партньори. Може би това, което ние не очаквахме, но получихме, е именно тази връзка с толкова много хора, които дойдоха. От самото откриване през 3 дни, ние не сме имали, често се сещаме за това, че нашето пространство заедно с галерия Структура, които бяха огледално срещу нас, по-малко от 10 човека в нито един момент не е имало. Това е от 11 часа в петък до 21:30 в неделя. Постоянен поток, много разговори, много интерес към нашите автори. Галерията е Little Bird Place. Благодаря. Да, действително е така. Аз имах един въпрос, защото и SAF Talks тогава завърши с един разговор с два от ферите, които са близо до България. Солун и Букурещ. Исках по-скоро да ви попитам сега вече, когато озрява САФ, тези отношения с съседни страни, с съседни изложения, как се развиват и България как намира своето място въобще на европейската сцена, когато говорим за изложения? Благодарим за въпроса. Това беше напълно преднамерено от наша страна да поканим създателите на Артфера Мобо в Румъния и Арте Салоники, не само за да се запознаем, но да обменим опит. И всъщност към днешна дата, освен че ще има български участници и на двата фера тази година, и в Мобо, и в Солун, което е, нали, този вече абсолютно директен обмен, се раждат идеи, хрумват неща, които са в много ранен етап. Това е абсолютен зародиш и ще го кажа като абсолютно хипотетично нещо, но вижда се, че има потенциал при правилните обстоятелства няколко фера от региона, от
този характер, да се обединят и да направят едно голямо регионално събитие, което вече на наша територия. Да, не трябва да има една водеща организация. И инициатора на това нещо се очаква, че ще бъде и домакин, чисто физически. И тогава това става любопитно, защото то като мащаб ще бъде толкова голямо и прецедент по отношение на самата колаборация между феери, че то няма как да остане незабелязано. И може да се вдигне страшно много шум в международен план за това, че ето в този регион съвременното изкуство е на фокус. Обаче не просто регионално, а глобално. Или поне европейски, нали? И ето това е един от потенциалите, които в момента изследваме. Това изисква, разбира се, съществено финансиране, много добро планиране, много координация, но е хипотетична възможност, която ни изкушава. И в момента разсъждаваме по темата какво е възможно и какво не. Това е нещо с перспектива, нали, въобще ако нещо подобно се реализира, то ще говорим за няколко години напред като първо издание, ако изобщо се стигне до там. Но ето този потенциал е много любопитен. Наистина сме изкушени да се оглеждаме по темата и да си говорим по този въпрос. Александър от Сандвич Галери, след участието на Деметра Рапул се казва директора на Mobile Art Fair в Румъния. Се запознахме посредством и Стефан Стоянов, който е Art Advisor. Той също е част от Advisor, нашите консултанти. Държа да отбележа, че сайта ни в момента се обновява напълно и затова няма цялата информация не е налична, защото е временно скрита, но Александър от Sandwich Gallery, които са всъщност един, как да кажа, като колективно обединение между различни галерии те в Румъния, във всички градове или в конкретен град, извинявай, не помня и аз, но те стартират техния първия всъщност фер там, като се обединяват няколко галерии. Ние по-миналата година имаше такива разкази, как и тук са се опитали, до някъде са стигнали галерии и галеристи да се обединят, но в крайна сметка не е продължило това обединение, което е един процес, който е много, може би, труден и сложен. И в нашия контекст, при нямането на конкретно финансиране, също е и не чак толкова мотивиращо да стартираш нещо. Въпросът е, че те също са направили един опит за обединение и те продължават да случват този техен фер, който е една идея как да кажа, по-бутиков, по-камерен на различни места, но това подкрепя примерно тези галерии, които са под това обединение и им дава стимул да се развиват. Те активно участват на различни фери. Тази галерия тази година ще участва в София Арт Фер, което е наистина много хубава новина. И ще можем с него вече точно това да ни разкаже през какви предизвикателства са минали. Примерно в разговорите ми от миналата година с Мадара, която е от Art Fair Service, подчертавам, за да включите, нали. Тя всъщност ми е разказвала, че всички предизвикателства, през които сме минали ние, тя ги наблюдава и в различни други държави. Не просто защото ние сме в източния блок, те съществуват тук, ами всички тези проблеми, с които ние се сблъскваме, ги има и в другите фери. Тоест, това са основно финансирането и, нали, участниците, кой закъснява, кой не си изпраща информацията, защото то генерално стига и до тях, защото те също имат отношение по отношение на всеки един участник. Така че тази координация с годините ще стане все по-добра, както за нас вътрешно, така и за всички вас, защото ако след 1-2 години, примерно, реши някой да участва в фер в Виена или в Париж, или в някой от немските, той ще знае и ще има този опит натрупан, какво трябва да прави и няма да се чуди за елементарни неща. Примерно как ще отида, къде ще остана, какво да направя и така нататък.
Това е нещо, върху което в момента планираме през следващите месеци да имаме регулярни срещи с хората, които вече ще бъдат избрани за участие, да имаме срещи, да можем да ги свържем достатъчно по-рано, на по-ранен етап с всички останали в нашата мрежа. И вече по време на самото събитие да можем да направим точно тези вечери, които се правят навсякъде по света, с този международен диалог да го има. Така че това са допълненията към тази годишното планиране на събитието. И още няколко информационни срещи на следващи етапи, с които точно този обмен да продължава, за да не е концентриран точно в 2-3 дни. Защото трудно е да поемеш едни 50-100 човека в рамките на 48 часа, да обмениш адекватна информация с тях, да вземеш контакта и след това да си спомняш наистина какво си говорил с всеки един от тях. Така че това може да се подреди плавно в всичките следващи 5-6 месеца. Да. И се надяваме да няма още 2-3 правителства, нали? Както беше миналата година с избори през 3 месеца. Имате ли въпроси? Ако някой има нещо да попита, може да го направи. Апликацията за кандидатстване изглежда по този начин. Супер упростено е всичко. Тая година не се плаща такса, за да е още по-лесно и да няма потенциал за някакви технически несъответствия. Така че просто се следват стъпките и се стига до крайния процес. Да. И така. Да, още много неща можем да кажем, но въпросът е да кажем само най-важното в случая. Медийно, вие имахте много партньори миналото издание. Сегашното ще бъде ли още по... Мислите ли в някаква още по-глобална посока да бъде отразено? То беше много добре отразено, даже свръх в последните, може би последния месец. Но някак си още една идея това да достигне до... Както каза ти, да стане все едно модерно, да искат хората да отидат там в по-глобален аспект, не толкова тези, които знаем, че се интересуват така или иначе. Не знам дали добре си задавах въпроса, но още повече като че ли... Аз по принцип като артист най-вече се дразня на това, че нали, нямаме много помощ от медиите в нашата сфера. Не може едно Култура БГ да е единственото място за адекватна информация и журналистика. Аз ще кажа само една дума за международните медии и след това ще дам на Суни да сподели повече по темата. В момента работим за това да приобщим към екипа си международен пиар. Човек, който да работи систематично, за това София Арт Фейр да попада в международните медии, за Европа говорим. Ако това се случи, ще бъде страхотно, защото пиар вече е работил по други български проекти и е доказано с добри резултати. И се надяваме да... Никола Джефс, това е пиара на българския павилион на Венецианското биенале. Последното, да. Говорихме съвсем наскоро с нея. Всъщност, освен, че това, нейният профил е само това, пиар за културни проекти в международен план, култура и съвременно изкуство. Тя има страхотен опит с колаборацията си с хората, кураторите, екипа на българския павилион на Венецианското биенале. Има категорично симпатия към България. Мартина Йорданова беше човека, който ни свърза с нея, защото тя пък от страна на Националната галерия беше работила пряко, нали, с нея по тези въпроси. И се надяваме в момента да стигнем до споразумение. Това наистина ще е страхотно. Отразяването на българския павилион на Венецианското биенале за пръв път беше наистина на толкова високо ниво международно и това идва от една страна от самото качество на павилиона, категорично, от друга страна на усилията на именно този човек, който това му е работата, както се казва.
На българска територия сме се обърнали към една голяма медийна група. Ние водим преговори още от миналата година. Трябва да кажа, че или започваш разговори и с някого и той ти казва: о, много време има, още е много рано и дай след няколко месеца. След няколко месеца повдигаш отново темата, вече е много късно. Има някакъв много странен феномен. Далеч съм от мисълта, че е само народопсихология и че го няма това никъде другаде, но водим такива преговори с NetInfo и искаме да приобщим всъщност Нова телевизия, да ни станат един голям медиен партньор. От друга страна, ние в момента водим паралелно. На практика ние започнахме да работим по изданието за тази година още края на 2024 октомври месец. Малко след като се съвзехме от първото издание. Разговорите с партньорствата и с медийните партньорства са много интересни от гледна точка на това, че те са свикнали да разглеждат проектите като продукти, докато при нас ние не разглеждаме нашия проект като продукти. Може би това на чисто ментално ниво трябва да се промени в наше съзнание, за да можем ние да си промотираме качествено продукта, който създаваме, защото на края на деня това наистина е продукт. Този продукт, както вие имате продукти, които предлагате, така и ние имаме продукти, които ние предлагаме. Дали са услуги или са конкретни вещи, е детайл. В този ред на мисли, медиите също считам, че започват да имат нагласи и мисли в посока на по-интересно съдържание, по-качествено съдържание, не просто някакво злободневно нещо си, което нещо някъде се случва. И за една година не знам дали ще стане, но със сигурност ще стане с постоянна работа в посока да търсим тези медии, които наистина ценят това съдържание. Тоест, това, между другото, касае всеки в нашата партньорска мрежа. Дали ще е медия, дали ще е някоя компания, няма никакво значение кой ще бъде. Трябва да има мисълта за това, че културата и изкуството в тази държава трябва да бъдат подпомогнати и трябва да бъдат развивани. Това е фундамента. И ние ще ги търсим тези хора, защото те съществуват. В днешно време трябва да видим и микса, който трябва да направим. Дали трябва да имаме подкаст участие, дали трябва да имаме конкретно в телевизия някакво участие или в някои радиа. Супер динамична е средата, но ще се съгласят всички, че колкото повече усилия се полага, толкова по-добра видимост ще има. Повечето медии, моята нагласа миналата година, мога да я кажа, беше, че 6 месеца ние можем да генерираме съдържание, обаче никоя медия няма никакво желание 6 месеца да генерира съдържание само за изобразително изкуство. Просто не е такава нагласата. Просто трябва да е много, много специфично, дали да е за мас-медиите, за кои конкретно медии, какво съдържание да подготвим. Но основното, което ние трябва да променим, е, че ние трябва да си промотираме продукта и да можем да им го продадем. Но със сигурност ще имаме по-високо, целта ни ще бъде да имаме по-голямо покритие при всички положения. И другото нещо, което трябва да кажа, е, че ние последните 2 месеца целият екип на САФ се фокусирахме върху индивидуално, лице в лице, лични, персонални имейли за достигане на публика. Всички тези хора, които бяха на самото откриване, след това получих страшно много отзиви от най-различни хора, че просто не са очаквали, че толкова много точно тези хора могат да ги видят на едно място и толкова голяма бройка и така нататък, и до края на събитието толкова интензивно, което беше наистина самия факт. Но това нещо го постигнахме с индивидуални имейли, срещи, разговори, повече от 7 човека. Нямаше човек, който да не го прави това нещо в продължение на 2 месеца. Така че
това се касае включително и до развитието на публиките на самите галерии. Защото водих един много странен разговор. Публиката за дадени събития или локация, тя се развива, тя винаги се развива. Не можеш да кажеш, ние имаме 10 000 човека публика и това е супер много голяма цифра. И да лежиш на теб. Хората трябва да ги обгрижиш и да развиваш публиките си нон-стоп, защото нова публика идва непрекъснато. Да, със сигурност от другия месец започваме комуникация с публиката, ако трябва така накратко да го кажа, защото вече стана, ще ви отекча. Всички партньорства, които целим да осъществим, имайте предвид, че се случват достига се до едно такова междинно пространство, при което човекът трябва да се превърне в някаква степен в съмишленик, защото ние не разполагаме с стотици хиляди левове, с които си платиме някаква страхотна медийна кампания, както се досещате. Разговорите са за партньорства. Партньорство, скрития смисъл на думата е да направим максималното един за друг, без да има нужда ние да разполагаме с този мегабюджет. Съответно, когато средата все още не е съзряла до степен, до която да вижда съвременното изкуство в неговата по-висока социална стойност, това се превръща в един любопитен наистина процес на много общуване. В него се случва някакво взаимодействие, в което едни научават нещо ново или виждат това изкуство под нов ъгъл, който не са забелязвали преди. И в момент значимостта малко по малко почва да нараства, но важен е интензитета и широтата на общуване с множество потенциални партньори. Да, повечето отказват, други не разбират, но в момента се откриват правилните хора. Впоследствие тези, които са отказали, започват да се замислят, нали, след като са видяли, че нещо се случва. Най-естественият процес на нещо, което търпи развитие в момента. Добре? Ако някой иска да... Да. Добре, окей. Ние сме на разположение по имейл винаги. За повече въпроси сме на разположение. Да, благодарим. И записа от онлайн излъчването, в последствие сме се разбрали, ще го вземем. Благодарим много за техническия съпорт, за да го изпратиме на хора, които са ни помолили предварително. Знаем, че няма да са тук. Супер. Мерси още веднъж, че дойдохте.